Б. Б като Бръсти си сливата пред мене там униз. В. В като Весели празници! Какви празници, бе? Г. Г като Гоедото трябва да е смазано, да умре собствените си лайна. Д. Д като Донеси ми ги! Триката от задника! Донесъл! Е. Е като Ей сега на майка им газа, да върят на майка си газица. З. З като Знам какво говорят, бе. Аре, бе, бълък, махни се от... И. И като Измет. Истинска измет. Буклук. К. К като Поздравявате те с помяри с бай Тодор. Л. Л като Льохман, не мога да пасе! Поец на село! М. М като Маруля някаква! Тук опъната, на другото място виси! Н. Н като Никъпана, назобана! О. Ау, Сузи, то още малко ще да карам го на лапа. П. П като Путка за 3 хуя! Р. Р като Русия е най-великата държава, да знаете. С. С като Се изпърлих малко качикия на песен. Т. Т като То няма и на дете е татуирана, и на пача да се е татуирала! У. Удави го да еба буклука му, де. Ф като Фърка! Фърка! Х като 1000 лева сгъра, оня. От лайната е пикнета на отбор. С. Циганин, ко да правиш да тейпа майката е буклук? Ч. Ч като Чакай, бе, ей, ти какво правиш, бе? Ш. Ще им пръднат на оная работа. Щ като Ще праснам главата и тя направите. Я. Я като Яде са писа!